Здравейте хора! Добре дошли в Movement STEM 1. Аз сега съм на училище, разбира се, защото е понеделник. Днес съм с униформа. Аз имам униформа в понеделник, малко ми нужна информация, да. Ами, това е финалният резултат. И другите три. И едното беше за баба ми и аз си го подарих вече. И да, сега остава да ги подаря и на останалите хора. Ето ги. Между другото, тези пликове са фантастико. Обаче са единствените, които намерих коледни, не нямахме други коледни. Това са календарите за моите приятелки. Да, имам два календара за приятелки, две мои приятелки от коста ми. Реших да направя календари на родителите ми, защото съм направила на баба ми, на сестра ми, на три мои приятелки и реших и на родителите ми да направя. И да, понеже имам буквално 5 минути да тръгна, отивам да закусвам. Добре хора, аз в момента би трябвало да тръгна. Пай си кафе си сложих Nesquik, много носталгично. Понеже много време съм яла, сега майка ми беше купила, много ми е носталгично. Да. Трябва бързо яви да тръгвам, защото трябва сега да тръгна. Хора, изпих си кафето за 2 минути. Сега си обличам якето и излизам. И да. Исках да ида по-рано, но не можах. Здравейте! Току-що приключих училище. Сега се прибирам с моята сестра. Hello! И подарих календара само на една от моите приятелки, защото тук моята приятелка не беше на училище. Само на една от твоите приятелки аз съм твоя приятелка. И на моята сестра. И на моята баба. Но да, трябва да направим до родителите ми. Надявам се, поне аз да получа един календар от някой. Ще получиш правя за това. Но честно казвам, няма да си кажеш истината за това го правиш. Добре, ще ги да си кажем истината. Но да. Ще ти дам купен календар. Не, аз не искам. Защо? Не ми е тая, честно казвам. Не искам да ти купя календар. Окей, милата. Здравейте хора, аз в момента си гледам влог, обаче чудя дали сега да не излезна да взема още материали за календари, защото искам да направя на родителите ми и не на още една моя приятелка. Ще го подаря утре. Ето е Чери, моята котка. Ами, понеже аз в момента се чудя какво да снимам и се случат много неща в един ден, ще се покажа. Вчера направих тази рамка от фриз за стени. Да, за тази картина. Не картина, е рисунка, но да, просто искам да се сложа на стената. И така ще изглежда. Не знаете какво е фриз. Това е където се слага примерно на тавана. За е по-красиво такова нещо, като стиропор, мисля. И да, аз го направих и го отсетих в кафе. Мисля да го направя е така с пластик. Е така хоп, нали, хоп. И така се слага вътре снимката. И между другото хора да ви разкажа какво ми се случи. Бях си поръчала някаква корейска козметика. Имах ваучер за един магазин. И в сайта на този магазин ми излизаше, че пратката се обработва. Аз кой да се сети, че аз трябва да си погледна имейла, дали там случайно не са ми изпратили от място, на което съм я поръчала, че е пристигнала. Кой да се сети, ама все пак и реално аз не съм изцяло моя грешка, защото в сайта ми изписва, нали, статус на поръчката, че се обработва. И аз там гледах всеки ден, но се е пристигнала, не съм я взела, не е срока, върнали се. Това беше от много отдавна, в смисъл, не много отдавна, но на 21-ви, сега първи, преди 10 дена. И аз викам какво става и нали реших да се разтърся и виждам, че е пристигнала, върнала се и да. Сега просто си я поръчах също много и изхъбих час и половина да търся
нали, корейска косметика, кое е най-доброто, дали не си поръчам нещо друго вместо това, което си бях поръчала. Но в крайна сметка беше напразно, защото си поръчах същото. Карайте. Даже повече от час и половина, 2 часа. Но много не обичам да си губя така времето в нищо, ама карайте. Като се загрее горещото, ще направя тази ремка, ще я закача. И след това ще направя сладките и ще видя дали имам някакво домашно. Не е много коледно, трябва да правя коледни неща. Да пека сладкия коледно. Да, аз имам много добра рецепта. Между другото, ще ви я кажа. После, когато ги правя. Ами хора, последната тъпотия, която направих днес. Значи, какво направих? Пусна горещо лепил в разклонителя, който се оказа, че не е включен. Тя сега чакам да се сгрее наново. Една моя приятелка, която живее близо, т.е. нашия блок, трябва да й подаря календара и ще го подаря сега. И между другото, хора, чудя се дали да си купя някакъв календар. Защото, нали, аз направих календари на много хора, обаче не съм направила на себе си. Просто ми се стори малко тъпо сама си правя календар. И затова, не съм се направила. И дори не отидох днес до магазина, защото бях заета да се занимавам с тази пратка. И сега може да отида до магазина и сега да направя календарите на родителите ми на тази моя приятелка, обаче няма да направя. Даже не знам дали защо ще направя тази моя приятелка, макар че искам, защото кога ще го дам? На 3. И то вече може, не знам, ще видя. И да, на родителите му мога да го направи после. Просто чуя какъв календар да се взема. Ако знаете някакси хубави календари, които не са 500 лева или 300 лева или дори 200, дори да не са 100. Аз искам да са по-малко от 100. Моля ви се, няма чак такъв бюджет. Добре, хора, направих ето я рамката. Сега ще сложа картината. Ето и финалния резултат. Ето как е закачено. Да. Добре, хора, всъщност реших да сложа и тук над телевизора ми. И наместете, я залепих с стената с горещо лепило. Но, честно казано, мисля, че реално горещо лепило би нанесло много по-малко щети на стената, отколкото пирам. Така че. Хора, честно да ви кажа, се чудя дали да правя бисквити. Да. Много се радвам, че си намерих английския. Не си намерих английския миналата цялата седмица. И да, сега го намерих. Че още не съм си намерила, загубих си тетрадката по история. Още не съм я намерила нея. Да си намерих английския. Това е най-важното, защото утре имам английски. Ако не си го досяг, защото ми просто ще ме убие. Тя вече ме уби, защото миналите 2 пъти не бях с английски. Здравейте, хора, аз и сестра ми сме пътнаха, защото по-мама изядохме. И сега гледаме коледно филмче, бих казвала. Обаче го имаме на диск. Добре, хора, взех си кахла за десерт. И сега смятаме да си направим чай. Добре, хора, Vlogmas ден 1 приключва сега. Абонирайте се за моя канал и лайкнете видеото. Надявам се да ви е било интересно. Очаквайте утре ден 2. И ми пишете какви коледни неща се сеща или дайте ми идеи за коледни календари. И да, надявам се да ви е било интересно. До утре!